Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Доста въпроси има свързани с представянето на Астън Мартин в Формула 1, което е съвсем логично след победата на Серхио Перес. Естествено, най-малка част обаче от тях са свързани по-скоро с бъдещето на отбора и какво да очакваме от него през 2021 година. Владимир Георгиев пита дали те ще следват първо технически логиката на развитие на автомобила тази година, да бъдат нещо като последователи на Мерцедес. До каква степен в крайна сметка този отбор ще бъде под влиянието на Мерцедес, още повече, че Тото Волф така или иначе стана акционер в Астън Мартин. В същото време Илян Диянов също пита какво може да се случи с тях през следващия сезон и с Себастиан Фетел. Петър Войнов пък така отправя сериозни критики относно политиката, която те имат по отношение на Серхио Перес. Не заслужаваше ли Серхио Перес още един шанс? Не е ли по-добре Серхио сега да попадне в Red Bull като съотборник на Макс Верстапен? Изобщо мнение за представянето на Серхио Перес. В крайна сметка, Астън Мартин наистина е една от интересните теми в края на 2020 година, защото потенциала, който този отбор показа, още дори в, бих казал, настоящия сезон, както и миналия, подсказва, че те ще имат още по-добри възможности през 2021 година, защото в крайна сметка базата, върху която стъпват, е добра, защото автомобилът им този сезон още от началото на шампионата, дори от предсезонните тестове, личеше, че има потенциал. Да, имаше много критики, спомняте си огромните спорове за това до каква степен е прекопиран миналогодишния Мерцедес и така нататък. Но в крайна сметка резултатите съвсем не са лоши. А по отношение на въпроса дали ще продължат да следват линията на Мерцедес, интересно е, че те се отклониха от нея и някъде с промените, които направиха в средата на шампионата, избраха една малко по-различна посока на развитие на колата си. Сега, естествено, цялата задна част, задвижваща система, окачване, скорост на кутия, всичко е абсолютно едно към едно интегрирано от Мерцедес. Направиха някои други промени, за да не им се налага да ползват един от двата си токена по отношение на развитието на автомобила в последните месеци. Реално онова, за което говорим като трети токен, нали, за движещата система, тя пак ще си дойде директно от Мерцедес. Така че в някаква степен мисля си, че ще имат по-независим път от прякото копиране на всичко това, което Мерцедес прави. Ще бъде близко като концепция изграждането на автомобила, но все пак ще бъде различно. Още повече, че наистина разполагат с възможности, с ресурси, за да развиват собствени идеи. Това е от техническа гледна точка като организация. Отбора е добре структуриран, това няма никакво съмнение. Отмар Шафнауер е един от опитните, добри ръководители на екипи. Анди Грийн е също един доста добър инженер, който изгражда структурата. Няма да имат възможност до година да използват повече ресурси, от гледна точка на това, че плановете за разширяване на предприятието, за изграждане на нов аеродинамичен тунел и така нататък, заради COVID-кризата, трябваше да бъдат спряни, да бъдат отложени малко във времето, но си мисля, че все пак ресурса, с който разполагат, който осигури Лоран Строу и цялата бизнес група около него, е достатъчно добър, за да имат добра техническа база, върху която да стъпят и да развиват автомобила. И сега вече големия, нали, въпрос, голямата, как да кажа, въпросителна, ще бъде интеграцията на Фетел и представянето на Себастиан Фетел. Защото Фетел при всички случаи ще бъде от ключово значение за постигането на още по-добър успех. Не че Серхио Перес е слаб пилот, напротив, винаги е бил много добър пилот, много бърз пилот, много добре пазиш гумите пилот. Нали? Това са неща, които са абсолютно всеизвестни. Амбициозен, дори
на моменти прекрачваш границата на, на разумното в някакви ситуации, макар че това се случва с адски много пилоти във Формула 1, много, много напори, с доста голямо самочувствие влезе той във Формула 1 и заради семейството си, и заради възможностите, които има то и стоящия близо до тях Карл Слим. Всички тези неща обаче постепенно през годините започнаха да се пречупват, т.е. стана един наистина много, много добър пилот. Сега вече въпрос на избор е в Red Bull, дали не е той по-добрата опция да, до Макс Верстапен, но, но знаете, че в крайна сметка така е структурирана модерната Формула 1, че всички шефове на отбори, всички ръководители в този бизнес са, са наясно, че е по-добре да имаш може би един малко по-слаб съотборник на водещия си пилот, но да няма напрежение в отбора, отколкото да, да загубиш енергия дори. Не говоря за точки, енергия от вътрешно напрежение, което би могло да възникне между, между състезателите ти. А Серхио, евентуално стъпвайки в, в Red Bull, няма да, да бъде склонен да изпълнява само второстепенна роля или поне в една най-малка част от някои състезания би могло да се случи така, че да бъде заплашен големия интерес на, на, на групата. И това е причината, в крайна сметка, според мен, те по-скоро да се ориентират към едно предпочитание за запазване на Албан. Такъв е, такъв е света на Формула 1, така било десетилетия наред. Не, не мисля, че трябва и хората по естествен път някак си се противопоставят на тази политика, но, но тя съществува, тя е, тя е реалността в, в Формула 1. Така че Серхио показа изключителни качества, заслужи тази победа, която постигна в Сахир, но бъдещето на отбора, за негово съжаление, в крайна сметка е свързано с Себастиан Фетел. Сега, как точно ще се случат нещата, предстои да видим. Напрежението върху Себастиан ще бъде от коренно различен характер от онзи, който го съпътстваше и във Ферари, и преди това в Red Bull, защото сега той трябва да е лидера. Той трябва да е в една коренно различна позиция от онази, която имаше като млад пилот в отбора на Adrian Newey и сега като пилот на Ферари вече в една съвсем, съвсем различна ситуация. Но говорили сме за, за Фетел, ще говорим и още, тъй като има доста, доста въпроси, отново свързани с, с неговото бъдеще. Но Астън Мартин наистина ще бъде един от най-интересните отбори през 2021 година. Има и такъв въпрос какво да очакваме по принцип от, от сезона. Мисля си, че на тях ще има обаче доста трудно да задържат евентуалното трето място, което ще постигнат тази година, защото също тях ще има много по-силни съперници. И Ферари, и Макларан, и Рено ще бъдат в така една много сериозна роля в тази, в тази битка. И, и съм любопитен наистина да видя как ще се справят, защото едно е да се оправя с по-малък ресурс, но един стегнат хубав отбор, който добре работи, какъвто беше Racing Point до сега. Друго е да си в лидерската група, където напрежението е изключително голямо. Много, много интересна е тази тема. Така че това си мисля. Технически ще бъдат близо до Мерцедес, но не съвсем. И честно казано, ще бъде много по-трудно за тях през следващата година, отколкото в, в момента. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.